Артур Зелега, Джонсон и Файзер. А, Джонсон? Джонсон. А има ли друга? Не. Ред Бул има ли? Нема. А, само Джонсон? Да. Дай някаква, айде. Ай. Да, колега, ти има вакцината? Заплатете, моля. Колко проблема? Да. И за, ето ви зелен сертификат. Е, браво, да може да пазарувате без проблеми. Добър ден! Файзер, Файзер, Джонсон и Астразена. Направо комплект сите! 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 Добре! Здраво години! Давай, пи! Айде! Да, да!